Здравейте на всички официално, след неофициалното преди малко. Аз се казвам Жустин Томси, съм създателя на сайта Аз детето. И по този сайт ние работим вече 9 години, за да може българските деца да имат едно хубаво място, в което да има интересни неща, които се случват в тях. Възпитателни, образователни, забавни, развлекателни и всякакви. Тук сме с моите колеги Светла, която е бранд-менеджер на Аз детето. Донка, която е редактор в сайта Аз жената, майчинския сайт. И Денислав, който също е от нашия екип. Имаме доброволци, но сме тук за да обявим началото на една наша нова инициатива, която следва инициативата Голямо-малко четене, която вие познавате от телевизията и се разви основно в телевизията. Продължаваме с забавното лятно четене, в което имаме щастието партньори да ни бъдат всички регионални библиотеки, заедно с Столична библиотека и за наша голяма радост. Варна е първия град, в който гостуваме и много сме благодарни на това. Варна! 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 Здравейте от мен! Съвсем случайно и аз се казвам Милка, само че не пиша детски книги, а раздавам на децата детски книги. Радваме се с моите колеги от детски средношколски комплекс на регионална библиотека, че днес приемаме като домакини нашите гости от портала Аз детето. И си мисля, че не е случайно, че след няколко часа настъпва астрономическото лято и ние започваме едно забавно лятно четене. Надявам се, защото тук са наши приятели, редовни читатели на отдела, които ще ни помогнат, ще разкажат и на други деца за тази инициатива, ще ги доведат тук, за да си избират книги, ще им препоръчат интересни книги и ще могат чрез сайта на портала Аз детето да общуват, да обменят мисли, да попълват онлайн читателски дневник, неща, които сега тепърва ще разберем. Пожелавам ви едно прекрасно лято, пълно с приключения, в което да намирате време за хубавите книги, защото няма по-голямо удоволствие от това човек да остане насаме с страниците от любима книга, да изпита нещо, да общува с автора, който искал нещо да каже. Всичко друго е приятно и интересно, но повярвайте ми, този, който от малък се създаде навика, мъничко поне, всеки ден да чете, ще бъде много по-богат духовно и ще общува с голямо удоволствие с приятелите си. Просто ще обогати себе си.